пострадалото семейство при зверската катастрофа на 14 април край момчилградското село Загорско са в изключително тежко емоционално състояние заради загубата на 6-месечното им бебе. Оказва се, че са научили за смъртта на детето едва вечерта на фаталния ден. Емоционалното състояние сега е много трудно, защото вчера те бяха в състояние на психически стрес и не напълно осъзнаваха какво точно се е случило. Освен това, в първите часове те нямаха информация, че малкото дете е загинало. И разбира се, това всичко трябваше да им бъде казано към края на деня, поради факта, че вече този факт беше известен. Иначе здравословното им състояние е стабилизирано. 31-годишният мъж е настанен в травматологичното отделение на болницата в Кърджали, а майката и 9-годишното им дете са в хирургия. Постъпилите са извън опасност за живота и здравето. Бащата е постъпил в травматологично отделение с травми в областта на кръста, контузии, спукан прешлен, първи поясен прешлен, но в общо добро състояние. Майката и детето са настанени в хирургично отделение, като при майката също така има контузии в областта на главата, рани, които са обработени и зашити, но няма черепно-мозъчна травма. Детето също има контузии по главата и в областта на десния глезен, но състоянието им като цяло е стабилно. Както стана ясно, през спешното отделение на Кърджалийската болница вчера е минал и Лютви Местан, при който не се е наложило хоспитализиране. На него е направен и общ преглед в спешното приемно отделение, но не са установени проблеми, които да са налагали неговата хоспитализация. Припомняме, че в ранния следобед на 14 април малко дете загина при жесток сблъсък между автомобилите на Лютви Местан и младо семейство по главния път за Маказа.